Всеки от вас се попада в ситуация, в която се е налагало да обясни сложна идея, кратко и въздействащо. В такъв момент статичните презентации не вършат работа. Трябва ви експлейнер видео. Това са обяснителни видеа, които виждате всеки ден, просто не знаете, че се наричат така. Например, в образованието. Всички платформи за онлайн обучение предлагат кратки анимирани видеа, които обясняват ясно сложна материя като теорията на вероятностите. А телевизионните реклами в 30 секунди с графика или анимация ви информират за продукт или услуга. Е, това са експлейнер видеа. Аз съм Никича и ако искате да разберете как се правят те, не сменяйте канала, защото Натисни F1 започва. Целта на експлейнер видеото е да разкаже, покаже или обясни нещо, поколкото е възможно, по-достъпен, ясен, а защо не и забавен начин. Доказано е, че човек по-лесно възприема нова информация, ако тя е представена не просто като текст, а чрез аудиовизуални образи. Точно поради тази причина експлейнер видеата са предпочитаната форма за реклама. Експлейнер видеата или обяснителните видеа представляват кратки анимирани видеоклипове, които най-често използват от компании, за да предадат информация за себе си, за сферата си на дейност, услугите, които предлагат, или конкретно да се акцентира върху даден продукт. Тези рекламни клипове най-често се ползват за разрешаване на проблеми, когато хората взаимодействат с определен продукт или услуга. И именно съдържанието на тези клипове има за цел да улесни и да разясни на крайните потребители какво всъщност представлява услугата или продукта, върху който се акцентира. Най-важното при едно експлейнер видео самата услуга да се опише по максимално леснен и разбираем начин, който да накара потребителя да я разбере и съответно да знае как работи. Примерно в банковия сектор може да се опише как безконтактната карта работи чрез една анимация, в която героят влиза в даден обект и може да заплати безконтактно с тази карта. Ако това се изрази в едно експлейнер видео, то потребителят го разбира много по-добре и го предразполага към използване на тази услуга. Може да се направи такова съдържателно видео, върху което да се акцентира върху нов автомобил, да се разкаже какви са системите на автомобила, като цяло да се презентира, за да може крайният потребител да разбере в кратък интервал от време наистина всичко, което го интересува. Друга сфера на дейност може да бъде здраве и красота, да се акцентира върху един продукт, да се наблегне на това какви са съставките на продукта, какви са ползите от използването му, също за да разберат крайните потребители точно за какво става въпрос. Друго широко приложение, което намират тези обяснителни видеа, са с цел масова реклама, стигане до масова аудитория, което, нали, означава, че в телевизионна реклама може да се използва, с цел напомняне на вече съществуващ продукт или за нов такъв. От няколко години насам в България често се срещат такъв тип видеа в финансовия сектор, застрахователния сектор, логистичния сектор, както и много други започват да наблягат на този тип видеа. Експлейнер видеата могат да бъдат най-различни като форма. Обикновено са комбинация от графика и видеокадри с таймлапс или стоп-моушен видео. Те могат да са изцяло анимирани. За направата им могат да се използват и готови графични шаблони. Всичко зависи от вашата фантазия. Основен момент при монтажа на този тип видео е изборът на софтуер. Почти всеки видеоредактор ще ви свърши работа. С Animaker, например, можете да правите или теглите безплатно до 5 видеа на месец. Вариант е и видео, чрез който безплатно да направите видео до 1 минута и да го споделите в YouTube и Facebook. Има и софтуери като Vyond с 14-дневен безплатен период, след което с тях отново може да се изработи експлейнер видео, но се заплаща при изтегляне. Общото е, че видеоредакторите предлагат достъп до библиотеки и инструменти, с които да изработите вашето експлейнер видео. Най-популярните характеристики и инструменти, които трябва да притежава един софтуер за изработка на такъв тип видеа, са тези, с които самия креатор, който изработва такъв тип видео, може свободно да борави с музиката, звуковите ефекти, цветовете, самия герой, самата му визия, сцените и така нататък и всичко останало, което включва анимацията. Първия и важен
инструмент в един софтуер, това е редакторът на сцени. С него всяка една сцена може да се едитва и променя по-отделно. И според това какъв тип експлейнер видео може да се настрои да бъде към, както вече казахме, банковия сектор, маркетинга, логистиката, онлайн продажбите и така нататък. А втория най-важен инструмент, който почти всички софтуери имат, е персоналния редактор. Той персонализира героя, който ще участва в анимацията, и с него може да се променя визията на самия герой от прическата, мимиките, движенията. Единствено мисля, че размера на тялото не може да се променя. Не е необходимо да сте художник, за да се справите сами с изработката на анимирано експлейнер видео. Всеки софтуер за създаване на такова разполага с широка гама от готови шаблони с анимации, снимки, графики и видеа. Някои програми дори дават възможност за вграждане в анимацията на заснето от вас видео. Те са подходящи и за напълно начинаещи, защото менютата за работа са лесни и интуитивни. Разполага с всякакви инструменти за редактиране, които помагат при създаването на сложни обяснителни видеоклипове с много информация и анимирани визуализации. Има и анимирани преходи за добавяне между сцените. С няколко клика можем да се регистрираме, тъй като ние вече имаме регистрация. Можем да изберем какъв тип видео искаме да създадем и каква професия работим, дали го използваме за персонална работа, за образователни, за фриленс работа или за бизнес услуги. Използваме бизнес услугите и следващата стъпка ни показва какво видео искаме да изработим, дали искаме да е презентация, видео за социалните мрежи, маркетинг, експлейнер видео, евент и така нататък. Избираме експлейнер видео, тъй като това е темата, към която сме се насочили днес. С няколко клика получаваме това, което искаме. Както виждате, програмата ни дава достъп до голям избор от теми, които може да използваме и да променяме според това каква нужда имаме и какъв тип експлейнер видео искаме да изработим. Ценен ресурс при тези софтуери са туториалите, в които подробно се разяснява всяка стъпка от създаването на експлейнер видеото. До тях имате достъп по всяко време от създаването на продукта. Вижте как най-общо изглежда менюто с функциите на Workspace. Това отдолу е таймлайн за иконите. Тук можем да прехвърляме и да сменяме анимациите, видеото, използвайки трите иконки. Това е таймлайна, в който можем да променяме позицията на нашия герой, дължината на видеото, да се добавя voiceover и какво ли още не. Тук можем да преглеждаме нашето видео, след като направим една или две сцени. След като направите една промяна или няколко промени, е хубаво да преглеждате вашата работа, за да сте сигурни, че всичко върви в синхрон и така както трябва. Това поленце отдясно е контрола за сцените. Тук може да се добавя или премахва сцена. Най-отгоре може да видите молда, който ни позволява програмата. Може да се прехвърля на Full и на White Mode. В горен десен ъгъл можем да свалим нашето видео, след като сме готови. До него можем да споделим нашето видео в социалните мрежи, да го споделяме с хората, с които го изработваме, за хората, които го изработваме, за да могат те да са информирани каква работа сме свършили. И допълнителна иконка, която ни показва различни опции за самото приложение. Нашия асистент се казва Макс. Част от програмите работят с сцени, които могат да се редактират по-отделно. Можете да добавите текст, музика, файл с voiceover, както и да вградите в анимацията предварително заснето от вас видео. Ако искаме да променим нещо по самата сцена, с няколко клика можем да променим текста,
героят, който искаме, можем да добавим ефекти, като движение на главата, различни транзишъни, с които да започнат сцените, с които да свършат сцените. Можем да добавяме жестове с ръка, кликвайки върху елемента, който искаме да променим. В дясно ни се отваря поленце, в което можем да добавяме или премахваме ефект. В дадения случай добавяме жест с ръка, която ръка имитира транзишън, който показва или поставя елемента, който искаме да бъде във видеото. В случая е ръка, която участва в видеоклипа. Както виждате, самия герой може да пише на лаптоп. Естествено, това нещо може да се промени. Много е важно софтуерът да работи с колаборация със самия браузър. Някои браузъри не поддържат тези софтуери и това е важно да се знае. Повечето софтуери поддържат всички основни езици, което е плюс при редакцията и създаването на ново видео. Ако решим, че нашето Explainer видео ще бъде за българския пазар, можем да използваме български език. Абсолютно всички софтуери поддържат български език без проблеми. Има шрифтове, които отговарят на кирилица и така нататък. С няколко клика можем да променим шрифта и големината на нашия текст, да бъде болтнат, разстоянието между буквите, прозрачността, може да се добави ефект като транзишън, как може да влезе самия текст в нашето видео. Естествено, искаме да влезе отдясно. С един клик се получава. Когато пожелаем да добавим нова сцена, отиваме на сцена номер 3 и в ляво можем да видим поле с избор на теми и слайдове, които можем да използваме за нашето видео. В случая избираме близки до идеята, която ние ще направим. С няколко клика виждате, че се появяват различни образи, които можем да променяме. Както виждате, имаме емоции, които могат да изразяват самите герои от това да стоят прави, да говорят, жестове с ръка, седене, презентации и така нататък. В случая сме избрали да работи на компютър. Когато решим да променим нашия герой изцяло визуално. Както вече споменах, всички софтуери за създаване на Explainer видеа предлагат опция за качване на външен файл, като запис на глас или друго видео. Ако имаме VoiceOver, който можем да добавим ето тук, с няколко клика, можем да качим VoiceOver и програмата автоматично наглася VoiceOver по самия герой и така има синхрон между двете неща. По същия начин можем да добавим елементи, които ние желаем, в случая лого или емотиконки, линкове към социални мрежи, икони за социални мрежи и всичко, което, от което имаме нужда. Кликвайки върху всеки един обект, можем да променяме цвета, големината, самата форма на обекта. И всичко, от което имаме нужда, можем да добавяме емотиконки, различни стикери, икони, принадлежности, технологии, графики за финанси, статистики, храна и според това, от какво имаме нужда. С няколко клика можем да променим нашата сцена изцяло, а в случая искаме да изберем работа на компютър. Също така в дясно кликвайки можем да променим изражението на лицето. Предпочитаме да е усмихната, даже весела. След което
преглеждаме, за да проверим дали всичко ни се е получило окей. Има неща, които трябва да променим. Връщайки се на сцена номер едно, имаме неща, които трябва да оправим, като текста, който ни е в самата анимация. В втория абзац променяме нашия текст. Този текст в случая ни е излишен. Премахваме го. Анимациите остават абсолютно всички, абсолютно същите, както виждате отстрани са подредени, а може да променяте каквото пожелаете по текста. Ако сме преценили, че всичко е окей, преглеждаме нашата сцена. В случая всичко върви добре. Всички анимации са на линия. Можете да направите толкова сцени, колкото са необходими за вашето Explainer видео. Да добавяте герои в анимацията или да премахвате такива. Изборът е изцяло ваш. И можем да преминем към сцена номер 2, която включва анимация на поле с търсачка. Както може да видите, единственото нещо, което можем да променим е текста. Анимацията на текста може да се провери в дясно. Ако искате, може да избирате между няколко вида транзишъни и това как самия текст да се появи. Има жестове с ръка, както вече показахме. Може да се пише с маркер, което ще направим. И преглеждаме самата сцена. Сцена номер 1 върви добре. Сцена номер 2 също. И можем да преминем към сцена номер 3. Кликвайки върху сцена номер 3, можем да променим самата анимация и това какво ще прави нашия герой. В смисъл, дали ще работи на компютър, дали ще изпълнява някаква функция, просто ще ходи, дали ще презентира нещо и така нататък. Както виждате, в дясно имате много голям избор от такива опции. В случая ще го променим, да е малко лейзи. Докато в дясно можем да изберем по същия начин какво да прави следващия герой от нашата анимация. Може да контролирате, премествате всеки един герой навсякъде по екрана. Единственото нещо, което не може да променяте, е големината на тялото и размерите на тялото, формата на тялото, но всичко останало като коса и облекло и така нататък е възможно. Както виждате, с няколко клика променяме текста и в сцена номер 3. След като сме готови с нашите промени, кликваме Preview, който ни показва анимацията до момента или самата сцена, която сме решили. Това е сцената, която ще включим след това. Това е следващата сцена, която ще променим из основи. Можем да променим цвета, в случая искаме да изберем синьо. Това е иконка, която смятам да премахнем. Ако искаме да добавим някакви елементи в нашето видео, поленцето от ляво е точно за това нещо. Искаме да добавим наш герой, с няколко клика можем да го направим. Отдясно избираме емоцията, която искаме да изразява. Избираме презентационно и за да не ни е толкова празен екрана, избираме да добавим някои елементи, като например тази статистика. Когато искаме да видим какво сме направили с
кликването върху този бутон можем да прегледаме цялата анимация, която сме създали до момента. Освен да прегледате видеото, което сте създали, повечето софтуери дават възможност да го публикувате директно в социалните мрежи или просто да го свалите и запазите на компютъра си. Ако сме готови с нашето видео и искаме да го публикуваме, изпратиме или свалим, кликвайки върху бутона Publish, имате опция да свалите видео, да го свалите като GIF формат, да го публикувате директно в Facebook страницата, в YouTube и различни линкове. Избираме да го свалим. Имаме опция към безплатната версия 720p, което е окей за безплатна версия. Избираме си формата, който искаме да свалим. Най-популярният е MP4. Кликвайки върху бутона сваляне, нашето видео се подготвя, експортва се. И се надяваме, че анимацията ще ни бъде окей. Не се притеснявайте, че няма да се справите. Съсредоточете се върху идеята, която искате да предадете. След това я облечете в сценарий на необходимите сцени. И не на последно място, не забравяйте, че с Explainer видеото поднасяте информация, но предавате и емоция. Затова предварително обмислете всички детайли, в зависимост от това каква е целта на вашето видео. Когато правим Explainer видео за бизнес, е важно самите герои да ни са, да са подбрани, костюмирани и в създадени за офис среда. Самия софтуер го предлага това нещо, както виждате отстрани. Избираме самото ни геройче, след това избираме анимацията, която искаме да представим. В случая избираме диалог с куфърче, малко е отекчен, но това нещо може да се промени изцяло и да бъде с съвсем друго изражение на лицето. Ето отстрани може да видите израженията, и които могат да се променят според това, което ние имаме нужда. В случая ще използваме да говор, който доставя удоволствие, тъй като използвайки положителни емоции във видеото, караме клиента да се чувства по-сигурен да използва дадената услуга или да скупи дадения продукт. Променяйки изцяло видеото, можем да бъдем сигурни, че клиентите, които гледат това видео, ще разберат нашата цел и това с какво се занимава компанията ни, какви услуги предоставя. Според това какво видео искаме да изработим, можем да изберем между различните сцени и теми, които предлагат софтуера. В случая искаме да изберем спортна тема, както виждате отдолу в редактора. Той ни предлага абсолютно всякакви анимации, съответно към момента бейсбол, ски, имате лифта, който може да промените. Съвсем спокойно може да се направи реклама на ски лифт или ски курорт, който да опише добре как се използва ски лифта, каква е цената на картата за деня, как се наемат, дали има приложение, дали има уебсайт. Чрез видеото може да се покаже самата емоция, която се изразява, и може да се променя в настройките. Бизнес видеото, или по-точно Explainer видеото за бизнеса, трябва да включва съвсем различен тип мелодия, която е по-спокойна и предразполагаща самия клиент
Докато спорт, експлейнер видеата трябва да са по-забързани, с малко повече звукови ефекти. В случая може да се използва звука на вятъра, звукът на ските, които могат да се намерят отстрани в търсачката. И музиката трябва да е по-бърза и по-хард-рок или нещо от сорта. Надявам се, че сме успели да събудим твореца във вас. Създайте вашето експлейнер видео и нека интернет общността разбере за бизнеса ви. А защо да не станете любимец на вашите ученици? Трябва ви само малко практика. А ако се нуждаете от още съвети в света на дигиталните технологии, потърсете Натисния в едно в YouTube и Facebook. До скоро!